Здравейте! Тема в ревюто днес е SX Mini SL Class. Не е ревю, понеже отдавна съм ви показал какво представлява SL класа. Може да се работи, има една характерна особеност, за която сега искам да разкажа. Аз ще го отстраня този недостатък в кавички, но не е в това въпрос. За какво става въпрос? Става въпрос за това, че в някои режими от мода се чува едно специфично бръмчение, жужене или нещо, звук, който е необичаен. Не във всички режими, повтарям, в някои режими. В случая клиента се опреква, че в режим на температурен контрол се чува това жужене. Така, включваме мода, слагаме един изпарител, който е с профил стомана. Ето нагласено примерно на 220 градуса. Така, ето го, стомана и така нататък. Сега ще го, надявам се да се чуе, тук го доближавам до камерата. Чухте ли как се чуе на бзззт? Сега, това избръмчаване се поражда от хармоници на честотата, на която работи инвертора вътре, която е в порядъка на килохерци, 100, 150, 120 килохерца, колкото го е направил съответния производител. Тези хармоници при определена работа на инвертора, при определени импулси, които инвертора пуска в изхода, той регулира параметрите си. Да не обяснявам това нещичкото как работи, но в някакъв момент определени хармоници се чуват от бобината. Звука, който чувате, го издава бобината. Това е хармоник на основната честота, в случая по-нисък хармоник, защото е в звуковата зона нашата. Този звуков хармоник се поражда съвсем нормално. Много производители тези неща могат да ги избегнат с помощта на хардуер, на софтуер, на така нататък. Някои изобщо не си правят труда да ги избегнат, защото в край на краища това на работата на инвертора не се отразява като електрически параметри. Но понякога се чува. За да не се чува, може да се слагат специални бобини, това е втория начин, или просто бобината, която е тук, да се зарее с епоксидна смола или с нещо друго, което да махне това бръждение. Пак повтарям, бръждението е безпредметно, много модове го правят. Трябва да спре да ви дразни, за да не си създавате излишни проблеми. Но клиента иска да се махне това бръждение. Какво да правим? След като се плаща, ще го махнем. Видяхте от снимките, че платката беше зарята с морал, плътно бобината, но въпреки това ефекта отново остава. Ето сега ще ви демонстрирам.
Няма никаква промяна в ситуацията, така че опита, както и предполагах, беше неуспешен, защото това нещо е вътре от бобината, покриването отвънка не дава резултат. Това нещо не е характерно за този мод конкретно. Това е характерно за и другите модове от същия модел. Ето, вадя батерията, вземам друг мод, слагам батерията, хубаво е с неговата си капачка, завивам същия изпарител, ще избера същия режим и ще видите същия звук. Така. Ето ни в същия режим. И чуйте звука. Да видим колко е близко до камерата. Така, няма решение на проблема, просто ще се останете с този звук, който ще слушате. Другото ми впечатление, въпреки че съм правил много ревюта за SX Mini и цялата им серия, един от любимите ми модове GCOS-та, като софтуер, това нещо е, как да кажа, да не загубим детската аудитория, абсолютно чикиджийска работа. Правено от хора, които са заченати анално. Просто не мога да се представя толкова грубо, грозно и тъпо нещо направено като техния софтуер. Просто не мога да се представя. Неработещо, вижте за какво става въпрос. Началото почна много лошо. Програмата се дънише по всички възможни показатели, всякакви кабели бяха опитвани, USB портове, какви ли не настройки и няма. Просто беше нещо много отвратително. Докато накрая от някъде от бумаги, отчетени по интернета, изтече следния маловажен факт. Ако имаме някакъв проблем, забележете, ако имаме някакъв проблем, трябва да отвъртите капачката и да махнете батерията. Махнете батерията и се закачате без батерия. Ето така. Тогава шанса ви да се закачите, да се свържете и да ви стане апдейта се увеличава. След като направих апдейта, в втората част на това, което съм записал, виждате отново опит за апдейт при повтаряне. Виждате как малко по-добре върват нещата. Така, не е много, но все пак е възможно да се направи нещо. Гледайте цялото видео. Изумително е просто до какви висоти на техниката може да достигне човечеството и по-специално част от човечеството.
всичките ми опити да направя апдейт по какъвто и да било начин в продължение на часове наред не се оказаха успешни. По никакъв начин това нещо не ще да работи. Как съм го успяла да го подкарам едно време, както и да е. Така че, накратко, това припищяване, което чувате и което демонстрирах, няма как да бъде оправено, ще си останете с него. Това беше, за съжаление, от мен всичко. От Smoking Maniac. До скоро виждане.